Чиполино Престиж 3 в 1. Най-новото попълнение в семейството на Чиполино, което може да намерите при нас в БГ Хлапета. Комплектът включва кош за новородено с комфортно матраче, който е снабден с прозорче за наблюдение на бебето. Осигурена добра вентилация през няколко отвора и голям сенник за повече удобство. Лятната седалка може да се монтира в двете посоки и предоставя напълно легнало положение с възможност за регулиране и на крачетата. И iSize столче за автомобил с включени адаптори. Количката има олекотена алуминиева рама, лесно и компактно сгъване с дръжка за носене. Системата с амортисьори и задна свързана спирачка правят разходките плавни, дори и по неравни настилки, а 5-точковия безопасен колан и мека тапицерия гарантират комфорт и сигурност. Включената раница за аксесуари и покривалото за крачета правят комплекта завършен. А към столчето за кола предоставяме и база, която може да бъде закупена отделно. Чиполино Престиж 3 в 1 е всичко, което ви трябва за първите години с вашето дете. Може да ни намерите онлайн или в физическия ни магазин БГ Хлапета Мама и Бебе в Младост 4 на булевард Александър Танев 460А.